Ръководството на Българската федерация по ръгби раздаде специални награди на състезателите от националния тим за успешните им игри срещу Австрия и Унгария през миналата година. Новият председател на федерацията Васил Иванов декларира финансова стабилност на цялата организация и обяви надеждите на всички за по-добра 2013 година. На националите предстоят световни квалификации с Кипър и Словакия през март и април. Благодаря ви, че сте тук, да си честиме новата година. Да бъде още по-успешна от миналата година, защото реално миналата година за ръгбито беше успешна. Да си пожелаваме да бием Кипър, след това на 6-ти отново да победиме. И просто ми поканил тук в моят ресторант, за да уважа национален отбор, да уважа управителния съвет. Знаете, че настъпиха някои промени, има решение на управителния съвет, аз да замена господин Чолов като председател. Професор Колев си подаде оставката, понеже е ангажиран в НСА и има неотложни дейности, които ще му попречат, нали, просто да изпълнява и тази дейност. Киро Киров е новия генерален секретар, който ще се грижи за вас. Всички други хора са си на местото, както се казва, и треньорите, и павката. Така че всичко ще зависи от вас, да можем да бъдем добре. Това, което се прави като бюджет, вие ще бъдете обезпечени. А всъщност, повода, който е 8 нова година, аз поех един ангажимент да ви награда всички вас за победата за Австрия и доброто представяне в Унгария.